Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Да ви напомня, че ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, а линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Готов ли си да влизаме в затвора? И да избягаме, разбира се. Аз не съм направил нищо лошо. Как? Смърдиш! Как ще смърда? Ми смърдиш. Айде, пускам. Уи! Айде, в затвора сме. Знаеш какво ще правя с авкилията? А, чакай малко сега. Нали знаеш какво ще направя? Не бързай толкова. Аз вече започнах. Така. Виж, има триъгълник. Ема да отидам в банята там да изпуснеш един секунд. И тук има триъгълници. Монстъре, монстъре, монстъре! Намери как ще излезем от... Не бе, малумник, виж тук някой е прегризал ламарината. Да, малумник, понеже не съм видял, че някой е сгризал ламарината. Мърдай! Аз съм мърдай, кой ще се... Така да е, клетката, ламарината, все та. Не, не! Аз ще изляза първи. Не, аз съм от първи, аз съм отпред. Марде! Няма да... Айде! Не, къде се мушкаш, бе? На свобода! Хи-хи-хи-хи-хи-хи! Чао, монстъре! Ела тук да видим какво има. Аз си взема да пряса някой полицай с нея. Тук има ключове! Остави ламарините, има два ключа. О, добре. Така, аз имам един и другия. Така, аз вече си го взех този. Взимай другия. А, така, благодаря ти, че ми вдигна това. Сега на тебе ще ти го сваля обаче. Нищо не виждам, бъгва ми камерата. Оп, айде, готово, затворихте. Айде бе, маняк бе! Чеки да се качи тук, отгоре. Тази врата, а! Ама аз вече отключих, все пак го вземи. Да, да вземам го, то силно ще трябва. Давай, давай! Внимавай, че... Бате, не, мога го съвсем. Аре бе! Аре бе! Клекни бе! Аз мисля, че ти си за затвора. Брат, то не мога да се сгъне моя. Ей, щупи на хората лаптопа бе! Стой сега! Виж, ей, тук има някакъв зелен ключ. Така, пуза мене. Взимай го. Значи червения ключ. Тук долу има нещо. Сега. Я. Това се е, колко му да дигнеш, бе, отк. Виж, твоя май е за тука. Намерих син ключ. Еми е тука, тука е синя ключ. Е в тази дупка. Виж, трябва ни динамит. А, откъсна го. Трябва ни динамит и такова за натискане. Ей тука, долу в дупката. Добре, сигурно е тука в това. Така. Отваряме гаража. Опа. Ооо, пуза мене това! Пуза, ай, гърми така! Чакай, мале, това е много тежко, бе! Гърми, гърми, гърми! Ай! Това как да го лепна на стената? То само трябва да се залепи! Гледай как трепери! Знаеш какво? Хвърли се за динамита! Хвърли се за динамита, искам да те изстрелям! Айде! Чакай са! Чакай, че това е малко тежко! Не мога да се пада, не мога да скоча! Ще трябва по моя начин да се пада! Монстъре! Чакай, о, вдигнах го! Така, еми, готов ли си? Чакай да се хвана по моя начин. Айде! Айде, давай! Раз, два, три! О, аз летя! Аз съм Супермен! Къде си, бе? Тук летя, пред теб. Аз помислих, че някъде излетя на твой екран. Хванал съм се за въздуха. Добре, айде. Тук трябва да бъдем нинджи. Ключ! Зеления ключ! Чакай, аз го взех май този ключ. Уно момент. Там беше някъде, го оставихме. Чакай, аз ще взема другия червен. Така, да не го забравим. Аре, чай, че не мога го оцеля. Аре бе, не мога го взема и аз. Добре, готово, взех го. Вземи там за всеки случай, че да, не се знае кога ще ни потрябва. Щом има два ключа, значи със сигурност ще има някаква причина. Така. Има проблем това, как ще го боцна тук горе? Еми, постарай се. Еми, я ми премести едно такова. Айде, Васко, де. Премести ми малко от тия. А, искаш, добре. Давай. А, браво. Да, ще стой. Го държа така, да мога да се качиш. Стой. Брат! Нестабилник. Ми не, ти много клатиш. Не го клата, аз. Ай готово! Иса! Чакай бе! Таблото да отворим! Изкарай бушона! А, да чакай, спрем. Имам план! Стой да видя нещо! Нещо не проработи. Мислиш ли? Така. Стой сега да изкараме бушона. Аре бе. Не ми кажа, че не мога да издърпаш наистина. Не мога да го хвана! Брат!
Аре бе, Шимо, на ръка ще я отрежа! Направих ти степенка, качи се! Да, благодаря. Ми по-удобно ти е сня, не ми се прави. Затворих това. Знаеш какво ще ти дигна просто. Ма, пусни май! Ще откача! Тая игра ме помърква! А! Давай, дърпай! Браво! Ей, разгиле! А, имам си батерия. Ама, чакай отдолу да минем. Стой, ключа забрай, бе! Чакай, вземай го ти. Взей го, добре. Трябва да се наведеш тук. Опа. Как се навежда? Аха. Ако не се навежда, знаеш как се навежда. Чакай. Леле майко. Чакай, батко. Умрях! Стига, бе! Не, не може. Чакай, трябва да се върна да взема ключа сега. Аз ще го взема споко. Брат, за съвсем малко си пипнах главата в шибания лазер. Уби, бе, защото си го сложи точно на лентата. Не мога да се пресегна. Не кажа, че няма да мога го взема. Взели го? Не. Но го издърпах. Май. Ох. Стой. Ето готово, взе го, взе го, взе го. Давай, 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 давай. Така. Охо, синьо нещо. За мен. Чакай, ще го взема с кофата. Пласам по паркура. Така. Оставам ключа тука и отивам насам. Ти си го взимай това чудо. Чакай сега, каква ми е това? Опа, не знам, но тука горе има някаква ръчка, която аз ще дръпна. Еми това е за вратата, аз я виждам. Много голям паркурист си, Васе, я се опитам. Не, остави ме, аз съм. Е, нищо, аз само се опитам да се кача, да е. Какво ти преча? Ти мога да не успееш за 2 години, бате. Кой ти каза, че няма да успея, бе, човек? Не ме дразни. Айде, качай. Чакай, се. То знаеш как ще е по-лесно. Стой малко. Мръдни се. Да, ще е по-лесно. Мръдни се, бе! Ето така. Леле, ако го направиш, ще те убия! Айде, няма да го направя. Ма ти защо просто не паднеш долу по пътя до там е елементарен човек, моля те. Какво е? Елементарен е! Еми, така няма да правам. Защо се мъчиш до сега така? Просто. Еми ето така! Айде, дърпай се нагоре, хващай се за тази лампа, между другото няма да успееш да се хванеш. Се хвана. Така. Аз се хващам за такива работи. Мене лампите не ми пускат. Опа, да. Готово. На тебе не само лампите не ти пускат. Идвай насам. Ускайде! Еми ето, штракна. Светна лампата. Ключа, ключа, чакай малко, не го пускай да се търкали, чакай бе. Ключа. И си взимай ключа. Накрая ще се окаже, че за нищо не ни трябва този ключ, ама все пак да го носим. Може да се окаже, че по-точно накрая ни трябва. Всъщност да, и това е вариант. Ето кога я набивам. И отивам да търса някакви работи. Значи тук... Чак аз дори не съм видял какво ни трябва, той вече търси. Гледай къде я завря. Май трябва да взем по една пръчка. Брат, трябва да разпорим портата. Да, ела тук има пръчки. Стой са. Да ги бутна тия, не. Не, тия са много, много здрави. Не разбирам каква е мецълта на тия работи. Да ни пречат, взимай пръчка. Не през мене, бе. Е, няма откъде, това да не е концерт по желание. Ми, да. А, това са го сложили, за да пречи да е трудно излизането. Брат, ще откача. Ева да дърпаме една полица. Завря си пръчката в моята! Няма да кажа нищо. Аз вече не съм, аз също. Стой са. Стой да вкарам тази пръчка в горната дупка. Виж как влиза, виж как влиза. Не бе, да го вкарай цялото, бе! Айде отгоре слагай, отгоре. Това искам, стой малко. Да ти помогна ли? Да, помогни. Много добре. Давай, вкарвай. Вкарвай! Навътре, давай, бутай. Давай, ти бутай. Осил. Давай. Аз отварям. Айде още малко, помогни малко. Аха. Давай, бутай. Настрани. Бутай го. Давай. Още. Оп. Айде. Що го пуста, бе? Сега ще го издърпам пак, не се пречи. Чакай да взема ключа. Значи само един. Абе, фарал си ми каза, бе! Извинявай, само другото трябваше да хвана, само пръчка. Така, стой да мина. Стой, минах, готово. Аз как ще мина? Еми аз ще ти държа, давай. А, да, супер. Да, а вземи, вземи това синьото. Издърпай малко. Вземи синьото. Кое е синьо? А, верно го имах това. Аз го забравих. Аре де. Абе, бас.
Айде, давай. Ми, опитам се да... Еми, брат, имам батерия с мене. Не съм толкова слабичък. Ей, готово. Ето. Стой да взема ключа. Взимай ключа. Айде, ние сме... Мале... Най-добрите престъпници. Никой не знае. Не ми изглежда като затвор. Това е нещо друго. Нямам идея, но тази врата сега как ще отворим? Нещо е, отзад. Чук-чук. Ето, стана. Ей, така се отварят вратите в затвора. Чук-чук. А, виж къде си набутва тази. Чакай, чакай. А, тук има бутон. Батерия за тук. Еми, набутай другата, стой малко. Другата трябва да я отключим. А, какво прави? А, трябва да си качи някой на това електрически стол или стол за мъчения, не знам. Чакай, чакай, има бутон. Цак, какво направих? Чакай, искам да се кача. Ето, аз го отворих. Айде да се качиш вътре и да те завъртя. Стой, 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 стой. Чай да махна батерията съм. Айде, така, стой, чакай, не се кача. Да седна хубаво. Кажи, когато я затварям. Давай. Давай, затваряй. О! Аре, не! Аре, монстър е, чао! Ти ще си останеш вечно в затвора! Не, чакай, не ме заразвай наистина! Васе! Ма аз няма да се респауна. Ще си изляза, ще си изгърча отгоре като мравка, брат. Ще можеш ли? Не. Може само виж какво ми прави до тега. Чакай, чакай. Ама, да, малко ме пусни. Ай, готово. А, свобода! Ама, мале, ти как се беше заклещил? Вземи ключа. Не мога да изяд. Къде е ето? Айде, чук-чук. Така, отвори се. То между другото, аз не съм видял някъде да става сейф, ама окей, имаше, понеже умряхме от лазери. То няма, то навсякъде... О, кирка! О, Майнкрафт! Майнкрафт! Брат, то ключ май. Удри! Май, май. Копай, копай, шефе. Аре се сключа, ще копам. А! Е! Яба! Брат, аз трябва много здраво, бе. Ама може би не е чувството, аз си е факт. Леле, разбих я! Ай с главата. Айде още един удар. Чакай. Али си още един удар? Еми то вече не може. Трябва да ги издърпаме сега. Давай. Брат, не може от твоята семка, леко от тази. А, не. Трябва да се промушим през дупката. Пусти ме, няма да копаеш мене! Ма аз искам да се махнеш, за да мога го тресна като хора. Няма да можеш да го треснеш. Вярно не мога. Ма чакай, не забравяй, че имаме и ключ да взимаме. Остави го този ключ. Тука е изхода! Айде, спасери сме! Той е ключа! Абе остави го бе! Ма искам го! Чакай, заври го и тука през дупката. То не може. Ето откъртих! Откъртих! Давай! Добре, добре, с него започнах, без него ще приключим. Искам си ключа, няма да завърша без него. Давай! Давай! Взел съм го! Бутай дупката! Айде! Влизай! Идва ключа! Чай са! Първи него! Остави първо ключа да метне. Давай, фърляй! Оп! Уии! Така ще разбием тези дървета. Еми. А, няма да. Чакай! Чакай! Не! Стой, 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 ще убия! Ще убия! Стоя, стоя, стоя! Вземи ключа! Давай напред! Айде. И сега си представи това да е било наистина бейт и сега накрая да трябва да... Леле, крака ми! Аааа! Бабаш! Бабаш, капан! Капан! Помогни ми! Не! Не! Айде, респаунвай, Васе, ще пътуваш до тук отново. Не! Захаваме, помощ! Ма ти наистина няма как да респаунеш сега, сега трябва да тук пеша да ходиш. Ай, честито, Васко! Ще ти изчакам, давай, бързо. Човек, защо? Това е знак, че не трябва да бягам от затвора. Това е знак, не. Че не трябва да бягам от затвора. Чакай, може би ако излязе от тук ще направя сейф. Той е финиша там, не? Ако излезеш, финишираш. Чакай. Да, финиш е, няма да финиширам. Чакай ти, как ползиш, ти май мръдна. Опитвам се, опитвам се да мръдна, да. Чакай, ще те бутам отзад. А, добре. Защо се на мене? Аз дърпам те, дърпам те. Давай! Давай! То, как ще ти изнеса през дук? Не знам, дърпай докато не излезем просто. Давай, монстре! За главата така, малко по-трудно. А, така. Фанал си се за нещо, май. Не съм се. А! Излизам! Айде! Айде! Давай главата отгоре. Давай главата! Ставам! Остана. Почти излязох!
Давай! Давай! Айде, давай! Мале, къде съм те хванал? Чакай, чакай, пусти ми ръката! На свобода съм! Верно. Чакай да си взема ключа. Ключа изчезна! Аз съм на свобода! Добре! Васе, ключа изчезна. Живи и здрави! Вазето е, че аз съм навън. Давай! Тук има още. Къде бе? Какво правиш, ме дърпай! Ти си се стъкнал перманентно, аз стоим да разгледаме само. Не! Изчакай ме! Стой! Ще те изчакам, няма как да избягам. То може и аз да падна, а то няма нищо, тук не е довършено. Ами не, то по-скоро финиш е тука. Трябва да скочиш от това. Да, това трябва да е финиш. И аз скочи да видим какво ще стане. А майната ти искаш да ме убиеш вместо... Аха, да. Виж какво намерих, храст, ето тук ще застана аз. Добре, значи ще оцеляваме в храста. А така. Еми, аз съм точно до изхода от затвора. Добре, мятам се от... Мятам се от... Това да видим какво ще стане. И сега го връщам в затвора. Навсякъде е зеленяш. Айде, GG. Рейт левел. На мен ми хареса. Айде, аз го опритвам също. И това беше. Уха, след това успешно измъкване от затвора, ами всъщност не толкова успешно за мен де. Монстъра поре успя да се измъкне. Надявам се да сте се позабавлявали, защото на мен нивото ми беше изключително интересно. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!